Здравейте, армейци! Добре дошли отново в моят YouTube канал, след като ЦСКА загуби своя матч в Варна срещу отбора на Черно море с резултат 2-0. Днеска всичко беше срещу нас. Кофти вятър, кофти терен, кофти резултат, кофти игра. Всичко беше кофти. Но за това ще се върнем малко по-късно, да започнем хронологично с това, че ЦСКА стартира не лошо по мое мнение, защото първите 10 на 15 до 20 минута горе-долу се справихме, бих казал, прилично. Имахме даже така опасни ситуации, визирам най-вече ситуацията, в която Пита си спусна с глава от близко разстояние и я прати топката в аут. Владеехме топката повече, опитвахме се да пробиваме, имахме някакви удари, но в един момент просто върнахме гъста и дадахме инициативата изцяло на Черно море, които започнаха да ни атакуват постепенно. Още като видях това нещо, бях абсолютно сигурен, че ще дойде момент, в който ще ни вкарат гол, защото то, дето вика, носеше се във въздуха това усещане. И естествено, логичното се случи, вкараха ни гол след разбъркване и после пратиха топката във вратата с хубав удар, който с глава падна точно под градата. Абсолютно нямаше какво да направят нашите защитници и вратара съответно да реагира да извадят тази топка. Сега къде е късмет, къде не, но фактите са такива, че топката влезна. След което се надявах и очаквах второто полувреме да излезем крайно мотивирани, да започнем да атакуваме повече, да играем малко по-агресивно, но това така и не се случи. Отново Черно море бяха тези, които поеха инициативата и още с подновяването на играта през второто полувреме те започнаха да ни атакуват отново. Пролича си, че ние нямаме абсолютно никаква, не къса, абсолютно никаква резервна скамейка. Когато Годой и Пита са на терена и няма ден, ние нямаме абсолютно никакъв играч, който да има алтернатива и да мога да пуснем в атакуващ план. Тоест ние нямаме нито един чист нападател на резервната скамейка. Друго нещо, което изобщо не мога да разбера, е защо продължаваме да мъчим Илян Илиев и да го налагаме така целенасочено, при положение, че си личи от километри, че това момче няма качествата за ЦСКА. Имаме играч като Додай, който не мога да разбера защо не му се дава шанс. Също така не разбрах, изкарахме Панайотов, за който, да кажем, нямаше ден, но в следващия момент ние включваме Скаршем, който и предходния матч не показа нещо уау като игра. Днеска абсолютно същото. Изобщо целият отбор днеска не си даде особено много зор, бяха сприхави, не им се получаваха пасовете, просто играта не им вървеше. Може да са били изморени, но можеше да се помпа на 90 минути. Втория гол на Черно море пък изобщо няма какво да коментирам. Изключително случайен удар в рикошет в главата на техния играч и топката става неспасяема и влиза. Но в крайна сметка такива са обстоятелства, матча вече е приключил, трябва да ги приемеме и да се стягаме, защото идва матч с Локомотив София за Купа на България. Там обаче вече нямаме право на грешка, така че ще трябва да се раздадем не на 100, а на 120%. Но да се върнем още малко в Варна, където вятъра беше доста силен. Със сигурност това е неприятно време за никой от футболистите на терена да играе, но такива са обстоятелствата и условията са еднакви за двата отбора. Както, между другото, еднакви условия има и по отношение на терена. Всички знаем от край време, че тича абсолютна нива. Не знам, продължавам да не разбирам как то терен получава лиценз. Хвърлих едно око на коментарите. Разбира се, масовото мнение на хората и недоволство е именно от терена. Тук веднага се сещам за изказванията на Гонзо, който преди време даде заявка, че ще бъдат безкомпромисни при лицензирането. Обаче явно компромиси има и те продължават да се правят с пълна сила. А като стана въпрос за терените, ще кажа, че днес отделих от времето си, за да изгледам матча между Локомотив София и Ботев Пловдив, за да добия някаква по-добра представа за играта на Локомотив София, защото ни предстои матч за купата, както казах. В интерес на истината играта не има нищо, кой знае какво, нищо особено. Абсолютно преодолими са, но нещо много важно е, че терена им не е чак толкова много по-добър от това, което гледахме на Тича.
А след като изиграем матча за купата с Локомотив София, влизаме в зимната пауза, където ЦСКА ще трябва да бъде изключително активен на трансферния прозорец, тъй като имаме крещяща нужда да се подсилиме на определени позиции и да дадем опции след подновяването на първенството Янев да има по-голяма ширина на резервната скамейка. Към момента мисля да не влизаме повече в детайли за днешния матч, защото то нямаше какво толкова се коментира, славичка продукция, безинтересен матч, то нямаше нищо футболно в него, ако трябва да сме максимално откровени, всичко беше просто една битка, както винаги сме свикнали да казваме, нали? Имаше повече битка, отколкото игра. Днешния матч беше точно тия. Загубата си е част от играта, дигаме главите, обаче продължаваме, защото ни предстои следващ матч и то само след няколко дни. Не съм слушал интервюто на Христо Янев, ще го направя може би след малко. И горе-долу с това мисля, че всичко за днешния матч може да се изчерпа. Така че ако това видео ви е харесало, ударете един лайк, напишете един коментар, абонирайте за канала, може да ме подкрепите в Revolut. И до следващия матч. А до тогава главите горе и само ЦСКА.